дълбокото дишане навлиза в изменено състояние на съзнанието. Какво значи това дълбоко дишане? Ами дълбоко интензивно дишане без прекъсване. Много дълбоко интензивно. Точно така, да. Точно така. В легнало положение, в без да има отворена техника поза, на дишане. без да има, всеки си избира ритъма и усещането по начина, по който да диша, просто трябва да е дълбоко интензивно, без прекъсване. И по този начин, като се насити кръвта с кислород, се Това получава казва теорията. Да, това е теорията. Аз се представям, ако с мене трябва да се случи това и трябва да изпълнявам нечие чуждо решение, молба, съвет, да дишам интензивно. Дали няма да ми хване страх? Да, възможно е. Възможно е за това, когато представяме метода или когато даваме в началото указания, така образно казано, на хората, които участват, се стараем да не привнасяме толкова теория, по-скоро само да се знае какво трябва да се направи, каква техника. То даже не е конкретна техника, но просто какво трябва да се случи. Тоест, помогваме хората да дишат интензивно и дълбоко, както на тях е удобно и да слушат музиката. Защото музиката е част от процеса и тя самия метод така е структуриран, че освен дишането, в тези 3 часа, които са разделени на 3 части, за всяка една част има отделен вид музика. 3 часа аз трябва да дишам интензивно, слушайки различна музика по характер. По характер, да, но не е задължително да са 3 часа постоянно дишане, до момента, в който то се усеща, когато човек да спре индивидуално разбира толкова дълбоко интензивно да диша, защото в един момент просто... Ама на мен не ми се нормализира само като ви слушам, ами сърцето ми почва да бие много интензивно. Да, и аз започвам наистина да се страхувам, дали пък нещо няма да ми се случи по-нататък. Така, предварително, значи се прави нещо като запознаване с метода и какво би могъл човек евентуално да очаква като реакция. Нали? Поради това дълбоко непрекъснато дишане. Нали? И поради това, че дишането е съпроводено с така подбрана музика, подходяща, нали, за целта. Първия час музиката е ритмична, по-бърза, по-динамична и реално подканва човек да диша. Значи, нормално е първоначално, поради непознаването, нали, на това какво ще му се случи на човек, да изпита някакъв страх, да има сърцебиене. Независимо дали идва за първи път или идва за втори път. Това е както все едно една предсценична треска. Нали? Това, което ми казвате, ми напомня моята практика на позитивен психотерапевт. Когато един човек дойде при мен, той идва със страха от симптоматиката, която носи. Затова понякога, заради тази собствена симптоматика, няма желание да излиза дори от къщи. С вашия метод казвате нещо, което с метода на позитивната психотерапия означава приемаме явлението за нормално. Него трябва да го има, то е присъщо и съвсем не опасно. Това вече не носи спокойствие. Да, поради това, че в началото ни запознаваме, нали, защото хората са дошли доброволно. Не ги е изпратила институция, не ги е изпратил лекар. Нали. Хората идват някои от любопитство, други идват, понеже имат някакви физически проблеми, нали, върху тялото, които са отразени, и идват с това да им се реши този проблем, нали, здравословно. А трети може би просто идват, защото искат да издишат нещо, което им тежи на душата. Точно така. Поради някакви конфликти, било в семейството, било със себе си. Искат просто да го издишат или поне да си позволят да дишат малко по-различно, отколкото дишаме непрекъснато в ежедневие, защото това е автоматичен процес. Отколкото дишаме, когато разумът ни казва, сега тук трябва да сме спокойни, сега тук нямаме право да показваме какво прави сърцето ми, душата ми. Когато човек се усети слаб,
не можеш да контролира нещо навън от себе си, в собствената си реалност, дали в семейството, дали в работата, няма значение къде, има огромна потребност да контролира работата на тялото си като организъм. Вие казвате, тялото има право да следва собствения ритъм, а не непременно разума да контролира какво прави тялото. И когато тялото следва собствения си ритъм, чрез дишането, ето това носи силата на човек. И аз в предварителното запознаване с метода винаги така споменавам, че това не означава, че човек губи абсолютно пълен контрол. Това означава, че ние имаме правото винаги да решиме докъде да спрем, колко дълбоко да дишаме. Нали? Никой не се намесва в това право. И това дава възможност, нали, човек да реши. Нали? По-дълбоко ще дишам или просто ще дишам по-спокойно. Или ще се вслуша в музиката или в тялото си. Човек има право да избере кое му е необходимо в този момент, от кое има нужда. И той не е сугестичен метод, нали? Хулотропното е абсолютно такъв индивидуален. Сега това вече не носи известно спокойствие, защото ме връща към моята човешка потребност аз да съм си творец на това, което се случва в мен и около мен. И разбирам, че така както позитивната психотерапия помага човек да усети своите способности и да твори, защото наистина има творческата сила в себе си, вие индиректно с холотропното дишане показвате също. Точно така. И това пък ме кара да си мисля, че ние сме двете части на това, което ние, позитивните психотерапевти, развитаме като позитум. Името холотропно дишане, холос цялостен, тропейн, път към цялостност, абсолютно едно към едно може да се отнесе към позитума, плюс и минус. Контрола, отпускането. Напрежението. Плюс и минуса в позитума, всъщност позитум от латински означава цялото, даденото, единството, а вие казвате с холос, точно, път към цялостността. Да, към цялостното. Наличното, това с което разполагаме Да. в нас самите. Творец сам на себе си всеки би искал да бъде.